Здравейте! В днешното видео ще си поговорим малко за водата. И по-скоро, по-специално казано, по отношение на химическата й чистота, химическото пречистване. За биологическо замърсяване и пречистване няма да стане дума. И ще погледнем, ще ви покажа един простичък уред, който всеки може да си купи, да го използва и така нататък, за да проверява химическото съдържание на водите, които са около него, които пие, които използва за други дейности и така. Тук става дума за този уред, може би го виждате, така наречения ТДС и ЕЦ метър. Въпросният ТДС метър изключително полезен и лесен за работа уред, който измерва общото количество разтворени твърди вещества във водата. Твърди вещества, тук се включват минерали, соли, метали и така нататък, като този уред работи основно в така наречената единица ppm, което значи части на милион. Сиреч, според, ето това така да ви го покажа, ето това ppm, въпросните са части на милион. Какво представлява самия уред? Накратко, тук имаме три копченца за управление, този капак се сваля, тук е сондата, която се потапя във водата, абсолютно нищо сложно и не е ракетна технология. Така че този уред може да бъде закупен както от България, така и от сайтове от Китай, няма значение откъде. Като цяло е полезен уред, който бихте могли да притежавате в дома си. Също така трябва само да кажа, че освен стандартния ppm, TDS метъра има и друга мерна единица. И това е така наречения микросименс на сантиметър. Ето го посредством бутона Shift се променя мерната единица в микросименс на сантиметър. Това долното показание е температурата на водата в Фаренхайт и по-нататък ето го и в Целзий. Както и да е, това не е важно в случая. Само за тази единица искам да кажа няколко думи. Това е единица за електропроводимост. По принцип ТДС метъра всъщност не брои колко частици има в дадена вода, а измерва колко добре водата провежда ток. Колкото повече разтворени соли има, толкова по-висока е проводимостта. Сега тази частица, за която говориме, микросименс на сантиметър, ето я, тя се използва основно в хидропониката и поддържането на аквариуми. За нас тя може би не е приложима, най-доброто и най-разбираемото и всички таблици, които обсъждат въпроса, работят в тези ppm, частици на милион. Сега, може би първото, което трябва да направим е една чашка, ще вземем и ще налеем водичка от чешмата. Така. След това ще махнем капачето на уреда, ще го светнем, за да се вижда и ще измерим каква е водата от чешмата. 56 единици на милион има тази вода съдържание. Дисплея свети в червено, но нека това да не ви притеснява, защото по принцип всички таблици, включително и в уреда има таблица, казват следното нещо. От 0 до 50 ppm изключително чиста вода може да бъде дестилирана и след обратна осмоза. Значи тук в нашия случай за чешмата колко бяха? 56 единици показва. Това е малко над 50-те, но е добре. Следващия показател е от 50 до 170 ppm. Това се води чиста чешмяна вода, подходяща за пиене.
Следващия показател от 170 до 400 ppm. Това е обикновена чешмяна вода, я водят, или твърда вода. И над 500 ppm високо съдържание на примеси не се препоръчва за пиене. Така че в случая нашата чешмяна вода, която измерихме, софийска чешмяна вода от водопровода, тя е, бих казал, доста добра. Така да си я пие човек. Сега ще хвърлим тази вода и ето тук имаме една каничка с такъв филтърен патрон. Същата чешмяна вода наливаме от нея, но тази чешмяна вода е минала през филтъра. Сега нека да премерим какво ще ни покаже и каква дейност върши този филтър. Тук имаме 34 единици ppm. Сиреч обикновената чешмяна вода е 56, там мисля, че беше, а пък тази, която вече е минала през филтъра, е 34 единици. Тази вода, минавайки през филтъра, в известна степен химически се е пречистила. По-нататъка може би ще стане дума и по отношение на това пречистване. Сега, за сравнение искам да ви покажа. Тук имаме една минерална водичка и още една минерална водичка. Ще ги сипем в същата чашка и ще ги премерим да видим те какво ще ни покажат тези минерални водички. Това са минерални водички. Не очаквайте при тях резултата да е по-малък от този, който видяхте до сега. Отваряме първата. Сипваме си я. Включваме уреда и го мерим. Тук са 82 частици ppm. Доста повече съдържание има на химически вещества в тази вода, отколкото в чешмяната вода. Но това е съвсем разбираемо. Това, както казах, е минерална вода. Купуваме си я и я пием точно защото е минерална. Сега ще си я пина. Нека да опитаме и другата водичка. Да видим тя какво ще покаже. Тя се води някаква за деца. Как я наричат? Капчица, няма значение, търговски имена, глупости. Така. Тази водичка обаче е по отношение на минералните вещества показва 33 ppm, което значи, че е сравнително по-слабо минерализирана. Да видим какво пише на етикета по този въпрос. Дистрибутор, рала-бала. Така. Аз съм чиста капчица вода от извора в Родопа, планина. Дрън. Няма значение. Въпросната водичка е по-слабо минерализирана, дори от тази, която сме минали през филтъра на каната. Но това, че тези две води или която и да е друга минерална вода, ако хванете да измерите, тя ще има по-голяма минерализация, това не я прави лоша. Не я прави негодна за пиене. Тя просто има повече химически вещества в себе си. Сега, тук за сравнение, обаче, чакайте, че изпих и тази водичка. За сравнение и за еталон ще ви покажа една пречистена вода от аптеката. Тази пречистена вода от аптеката по принцип отговаря и така нататък. Тя е медицинско изделие. Ще я премерим нея, за да видим тя какво ще покаже по отношение на химически вещества в себе си. Така.
Поставяме я и може би се вижда, тя е абсолютно химически чиста. Уредът отчита 0, твърда 0. Няма нито капчица химически вещества в тази вода, което всъщност е и нормално. С това видео го приключваме, а по-нататъка ще разискваме допълнително този въпрос. Ако ви е харесало видеото, подкрепете ме като се абонирате за канала, поставете лайк, а ако имате въпроси, задайте ги в коментарите. Благодаря ви за гледането.